Айде жатваре да вървим, да слънцето на нивата да посрещнем. Дека си тръгнала чите посана жатва и чите Айде да зажнем, да ни е лека жатвата. Зажни рожо, мори най-напреди. Тебе ти е рожо лека рака. Тебе ти е рожо лека рака. Та нам дае рожо лека жатва. Ерлия жатва, пъням баре догоре, леп да има за цела година. Карайчите да га поста. Карайчите да га поста. Насред поста сенча има. Сенча има от капина. И Никола, Никола, млади постаджио, млади постаджио и коджебашио. Не шири постата, не мори момите, че ни са мале
Какво е слънце пекнало, па ни един облак нема на небото. Каче Марис па сега даш? Жатвата косене па ти даш? Ако де, я не викам да капе, само да засъне да се поразладим малко. Малко остана да се дожне. Ама се и поумори име. Какво ли че е сепа на тая умора и Йоро да заиграме? И мало е Йоро. Оти се е играл. Оти да се свърне силата, да се дожне нивата. Каче па да не е, в жатва оро. Каче, какво че е па това оро? Мисем лесно. Люшна там, люшна вам и така да се разкърши кръсто. Не че само напреди. Ялете да ви го покажа. Никола Маре, Никола, Никола оро водеше покрай Чиприни Дучане, покрай Чиприни Дучане. Излезла Чипра невеста со вино и со рачия. Почерпи оро големо, па се фана до Никола. Каква сила ми дойде. Не, да дохнем ми и другата, че зафанем. Другата е, че па утре. И утре е ден. Не че всичко наеднаш? Айда, собирайте багажи, че слънцето вече заложа. Айда, цял ден чеверикате. А па иска се вече и вървиме.